И здравейте хора, аз съм Хаман и сме обратно в пещерата, в която умрях. Взехме един диамант, част от айтемите ми бяха останали тук, не се бяха диспаунали, защото сервера беше спрян директно след като спряхме да играме. Сега ще взема един диамант, аз ще продължа да експлорвам пещерата. Да, това е моят куче Винкел, което да. Което се удави Което- и се телепортира. Което телепортира, да, той е малко хак. Той е батка. Така. Нямам торчове в мене. Къде Да, ти си ако искаш ходи догоре, направи диаманта на кирка и слезни пак. Да ги изкопаеш. Кое? Гърмежа на крипър. Не съм го чул. Защото звука на Майнкрафт е врева. Но то, извинявам се, че Майнкрафта няма звук, просто прецакане нещо и... Не ми и трябва, аз и без това да играя без звук, дразни ме. Обзде, искам си ударих кучето. Не знам дали виждате нещо, защото аз нищо не виждам. Добре, сега... Да експлорвам. Няма нищо. Имам дърва точно за 16 торча. Имам храна. Мен, така. Аз тук няма смисъл да идвам. Тук има още доста лава. Сега. Можем да се изкопа айрана. Така. Тук има кол. Да отида да го събера и голд. Така. Пред тази пещера отива нагоре, тук никакъв шанс да има диаманти. Обаче може да има спаунер, нещо. О, равин и скелет. Добре, ще експорнем и равина после. Това да играеш без Optifine не ме трени. Що аз имам Optifine, значи що нямаш? Що Бояне, що нямаш Optifine? Защото не съм се изтегли. Събирам Redstone за Experience. Така, чай, че ми се видяха диаманти. Така. Чакай, че обърках, защото ме е такова дълбакна. Много жестоко. Много cool, много Така, нещо. така. Така. Имаш много кола, аз имам много лош интернет. Аз имам много лош FPS. Въпреки че в момента е 36. Стои локнат. А там има още айрон. Надали ще има още диаманти. Зомби. Сега искам да го убия това зомби, защото е преснятка. Добре, убим го. Опа. Така, тук. Добре, така. Ако не друго, поне си взех айрона. Половината стак айрон поне го взех. Ето би тук го обрах. Добре, тук има само айрон. Нищо интересно. Може да се направим къса 12 деца. Моя беше 13. Браво, те. Госа, трайхард. Така, ти снимаш ли са? Да. Сашко, Да. ти снимаш ли са? Да. Забравих къде беше равина, от тук сам. Та пещера излезе някъде по средата на равина, не. Ей, то скелет, откъде ме оцели толкова? Ти снимаш ли бе? Да бе! Глухар. О, кучето ме пази, куче. По зомби няма ми биеш кученцето, ще удуша. Куче, бий го бе! А, така, Добре, убих скелета. Сега ще не... Бой, прекъсваш, ама нямаш представа колко прекъсваш. Имам, защото знам как ми лак спайква. Не лак спайква ми пинга. Той тук убих някакъв скелет. Не ми взем много кръв.
Оу, така да видим насам какво има. Зомби ли? О, две зомбита. Фак! Защо? Няма! Крипър! Че! Фак! На 2 сърца и половина останах, Боби. Вече ще можем да слизаме като нормалните хора. Legit. Боби, на 2 сърца и половина останах. Едно зомби пред мен, едно зад мене. Да, бе, да. Ох! Да. Не ме би. Вали го, това. Ковро. Не ме би. Абе, тези зомбите откъде падат там, да няма някакъв спаунер, бе. Малко ще качи да видя дали има спаунер. Имаме easy XP. Да, ама аз нямам армор. Трябва да си направим армор, защото без армор е много шибано. Аз имам, аз съм с арма в момента. Да, си ни бутушки. Бутушки. Ама пак е нещо, аз съм и без това. Ау. Боби, Да. интернет ти е за от всякъде. Защо се? Как е интернет на света? Така. Спрях водата. Ама другата вода... Кучето бие скелета вместо мене? Няма такъв тип. Ох, някакъв скелет ме стреля от някъде. Ай, тези скелети са много хард тук. Шибаня, те ме Да, това действат. обсидиан кучето си бие скелета. Не, затова си опитам их куче. Добре, не ме цели пак, че съм на Имаме едно обсидиан. Добре. Малко. Хел да реджинна. Нямам торчове, още по-добре. Много хубаво направо. Добре, този скелет откъде стреля сега? Тази страна си от одеве. Уй, два скелета и един паяк. Бягай. Мале. Кофти е без лък. Не знам дали се вижда нещо, защото аз нищо не виждам. Добре, там. Там има още равин. Тук няма нищо. Ох. Много кеф системи, много нещо тук, бе. Тия кеф системи не съм виждал. А без торчове... Кич не си е занимава. Кеф системите, бах ти чудото. Економа ли са кейв? Да, човек. Сега не знам докъде бях стигнал с експлорването. На коя пещера, докъде бях стигнал, направо... Това директно... Пред мен и тъмън да изкопам обсидиан, и кучето мина пред мен. И пред Кирик. Трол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 ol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 
Айде да почнем да гледаме малкото булка. Да, само и това няма да почна да гледам. Мале колко много лава. По-добре да те здравейте, пичо, аз съм Пресов 3 Иванов и днес ще се правим на аутисти. Стига хил. Но не, те окей, ти си за... Крава. И за винете, Разтягането защото на не може да контекст. повече от 10 минути. Пиш легарца. Не пиш легарца.
Да. В крайна сметка не намерих нищо. Диаманти. Верно ли? Да. И лапис, и кол, и айрон. Ти какво си? Един, два, какво? Кое ниво си? Чай, че ще ме бутне зомби в лавата. 9. Ако искаш да си тези диаманти и да ги изкопаме с Fortune. Абе, заедно. А тези зомбита падат много се едно, верно има спаунер тука. Направо Виж, си. има ли? Чай, че е много тъмно, човек. Крипър! Бягай от тук, гръмни. Гръмни да не се занимавам с тебе. А, така. Да. О, не, човек, тези кеф системи са огромни. Това не е библейско. Да, почнах да копая айрон с лопата, в смисъл всичко е наред. Ето е, защото още не играеш Майнкрафт от чак толкова време. Само 3 години. Какво са 3 години? Обе, откъде ще вземе форчун, за да ги изкопаем тези диаманти? А пак камо ли как ще ги намериме, човек? 5 диаманта бях. 5 диаманта бях. Сега след малко ще правя... Даже аз в момента го правя Enchanting Table. 5 диаманта бях, бе, бой. 5-5. С Fortune 3 можеха... Да, ама нямаше да ги намериме, те наши къде са забутани в тамайка си. сега коп. Ами аз заради това минавам, обирам каквото обирам и Нямаме 3 шуркеркейн тук, сериозно ли е ми няма праста шуркеркейн? прекъсна, Боби. Прекъсна. Рип. Да. Като се случи също нещо интересно от сорта на диаманти, спанерите, неща ще се включа пълно, защото няма смисъл така. И така. Куче, И здравейте хора, върнах след това резултат 8 диаманта, всичко друго се пече. Няма какво повече да кажа. Умрях пак, обаче си намерих айтемите. Оставям, всичко оставям. Така. Боби защо заглуши? Шуркен, така. Така. Така, си взема някакви неща. Да си в мене торчове имам. И така това е Gold. После да подредим, ето вече имаме Enchanting табле, което е много найс. Какво друго? Нищо, Nether портал, който Боби прави. И аз се чудя къде какво да построя. Ако построя тук вътре един chest room или пък да го направя. Добре, като реших да го направя, като намеря място и такива неща, ще се върна. Здравейте, върнах се. Значи няма да правя chest room. Ще, значи, мост някъде. В смисъл, мост ще е къща във водата, ще е. Chest room ще го измислим по-натам, къде ще е. И така ще се върна, като имам някакъв проект, като съм отварял материали и като... да, след да. Здравейте, върнах се. Това ще се разширява на къща. язък, че го събирах този левел. Сега съм 30 левел, ама нямаме булкшелфове. Аха, значи, тук ще е къщата, в смисъл главната постройка, това ще е верандата, това вече ще е моста. Клипа ли го говориш? Да. Също тези неща не трябва да са така. И ще се върна, като имаме повече прогрес. Така, върнах се, в момента довършваме покрива, остава още много малко от него. Така, покрива е готов.
Има да довършим още някои неща. Има неща за изпипване, които ще направя сега след малко. Само да ви покажа какво съм направил. Така. Аз съм ретард. Моста се разбрахме Боби да го направи, защото не знам, не мразя да правя мостове. Това, чакаме. Така. Останаха само някои неща тук в покрива да се оправят. Прозорци и обзавеждания, че това е къщата. Ето я. Нищо особено. Просто малка къщурка. Сега да поправя тук така. Така сега. Тук ще има прозорец. Така ходих да парим още дърво, защото не ми стигна. Взето около 2 стака и половина отидоха. Така. Втори етаж. Да, мисля да има нещо това за помещение. Втори етаж. Все пак малки прозорчища. Ниски. Добре, това е за от тази страна. Ето е. Тук нищо особено. Сега. Просто как да стигна до другата страна. Добре, аз съм много прост човек. Ето това е дизайна за отстрани, весна така. Сместо тук сабове, стълби, сабове. Тук ще имам прозорци, вместо да ги направя светло сини. Сиянени. Бърка се. Добре, тук сега да видим какво може да измислим. Така. Не, защо продължавам да скачам. Тук естествено отново ще има прозорци. И това ще е общо взето външен вид на къща. Останах само прозорци. Нищо повече. В момента е нощ, някой иска защо много не няма. Тук около мене. Трябва да осветя отвътре, да го заведа. И отида да ме фара малко пясък. В сървъра е. Сега да я направя отвътре къщата. Втори етаж, по това. Така отида да спа. Вече е ден, като и още май ще трябва още дърво. Това помещение мисля да има някакви честове. То е така. Всъщност ще какво мога да направя като обзавеждане. Само да довърша така. Някой знае
колко хубава, но все пак някъде трябва да започне. Ето, така. Тук може да сложи честове. И тук също аз нямам дърво за честове, нали? Добре. Аз ще отида да нафармам дърво, ще се върна вече, като съм привършил с обзавеждането. Така, здравейте, върнах се, къщата е готова, обзаведена, чак и вратичка има, дето работи. Така, ето е нищо особено. Крафтинг тейбъл, майчика с светен, масичка с печка, с фарпот, тук диванче с майчика, на горния етаж нищо по-особено. Нека се замисля, тук мога да сложа така. Да е по-сексърво. И нищо интересно, честове и да. Ето сложих прозорци. Ето как изглежда с прозорци. Рип бой. Ето я. Не кой знае какво. Малка къща. Така да оставам нужните неща, да покажа какво бъде направил и това ще е за този епизод. Така. Ало? Боби. Ало? Боби. Снимам. Така. Какво ще имах? Ай, пръчки. Добре, това взето. Така, айде. Къщата, недър портал, енчантинг, там, моста на Боби и на Боби фермата, дето сега ще хотя да ви покажа. Само да объря градината набързо. Това е градиента в следващия епизод. Нека да направя наистина често, защото така ме разхвърля, много се направям. Али на Боби, какво е направил? Какво е направил Боби? Какво си направил Боби? Да видим. Ферма за крави е направил, доколкото знам аз. Сега. Аз не мога да видя как работи, има някакви редстоун джаджи, които изобщо не ги разбирам. Тук редстоун, там редстоун. Така. Има крави. И сега като има крави, какво правим, Боби? Много е просто, като ще ви покажа. Чакай. Те също, че първо трябваше да цъкнем горното копче. Което би да пусне вода. Ама не пуска вода, което е странно. Не пуска вода. Да, бе. Така. Да. Твърде добър. Майнкрафт. Някакви... Добре. Ето, че би трябвало да пусне вода. Така, пусна вода. И сега. И сега. И идеята е, Че... чакат и ние цъкаме лоите отгоре да се размножат. Да, обаче как се След умирва? следващата цък на долната копка, сега малко... Не съм го цъкал аз не съм го цъкал долното копче, бе. Ами... Да, идеята е, че по принцип малките идват долу и... И растат и да, и умират. Но цъкат и те умират. И айтемите се събират в този част тук, обаче е цел. Добре, това беше сега с този епизод. Ние ще поиграем още малко. Ще хвърляме материали, ресурси, това че обновати, все интересни неща. И чао! Спонтанно включване, докато си обикалях за храна, намерих село. Опа, много стръмни пътеки в това село. Той такова водно има
Пътеките са с дъски. Видиме вилиджерите ще... Това е клерик. Да, нищо интересно. То вилиджер. Тук има още един, не мога да го видя какъв е. Това е вилиджер. Не, това не сме се развирали с теб. Това свърля в ръце. Още един клерик. Така, Либралиан. О, книга с Infinity, бой! Така, книга с Infinity, това е си фермер. Така, фермер, ти си Toolsmith. Лопата с фишен си едно, много хубаво, не кай на никой. И ти си клерик. Така ще ви затула, че не искам да останем без вилиджери. Добре, единия затуля. Сега другите трябва да ги набутам в някоя къща. Те са много, бе. Какво да правим с толкова много вилиджери? Ще му бера градините. Какво? Да, как да ги заграда всичките, като всичките не са по къща, са навънка. Чакай бе, стих се. Ще ги вкарам под земята. Фермата мала за край малко не работи, защото... Значи... на мен... Фарма, моркови, човек. Браво. Взимай, това ще ни е много полезно. Знаеш как ги фарма обаче? Има фермер и аз... И той съди морков, аз го чупа и го взимам. Той го съди, аз го чупа и го взимам. Да, това е. Пичага, ще ти взема морковите. Сега ще паднеш тук вътре. Падай. Цигали. Така, засади с моркови всичко, аз мина да ти ги обера. Аз спрямам по-натам това село да го заградиме. Флетчер. Аз ти предполагам това село по-натам да го сравним с земята и да го направим цялото Чакай. на вилиджа. И ще се върна след. Така, бях авка, зомбите са убили. Blacksmith има 7 обсидиан, 5 айран, гащи, каска и хляб. Да, и аз съм тук и оправих фермата, всичко е наред. Сега не знам къде са ме убили, къде са ме закарали зомбитата. Ще потърся тук още малко. Пък ако не, здраве. Къде са ми факаните айтеми? Писна постоянно да умираме. Тук има някакви вилиджери, ще бера морковите. Защото моркови винаги добре. На мен обаче малко ми писна Майнкрафт. Аз след малко ставам така иначе. Що? Защото трябва. Окей. Добре, явно айтемите ми ги няма. И това ще е края на този епизод. Сдвих лицето, да. Ако някой не казва здраве, мерси и чао.